Това съм аз, Марто 171 и днес, когато си влязах в гаража, изведнъж видях ето тези уроди. Едни хакери, които ги бях поканил в моя гараж, започнаха да спамят Тревър, някакви маймуни, ето вижте маймуната, някакви маймуни и още хора. Уау! И те започнаха да се бият. Това е много яко. Те са някакви супер безсмъртните. Вижте маймуната. Едната умря. Маймуна. Маймунка. Маймунка. О, мага, Тревър иска да ме удари. А, не. Хубаво, ай чао хора, защото нямам много батерия. Чайте още да ви ги покажа. И тук има някакви откачалки. О, един ми беше влязъл в гаража. What the fuck? Уау. Уау. Тия са откачени тук. О, маймуна. Маймуна.